Казвам се Рангел Илинчев, представител съм на фирма Илиран ЕООД. Занимаваме се с продажба и с монтаж на продукти на Дахоа. Фирмата работи с видеонаблюдение от 15 години. Иначе от 4 години, някъде 5, продаваме продукти на Дахоа и монтираме. За приложението до линк разбрахме от презентация на фирма BitTel. Самото приложение е безплатно, може да се ползва както и от инсталатори, така и от крайни клиенти. Лесно се работи с него, има преимущество, че могат да се администрират камерите вместо от компютър от самото приложение. По-лесна става инсталацията дори. Спестява време, спестява средства за фирмата и фактически човешки ресурс. Най-голямото предимство е, че е безплатно. Също работи много добре, съвместимо е с смарт устройствата. Лесно се работи с него, лесно се настройват камерите чрез него и други устройства. Нали? Като се администрира от разстояние чрез приложението, самите обекти се обединяват в приложението и се администрират чрез приложението. Бих го препоръчал на всички клиенти, и крайни потребители, и инсталатори, и колеги.